упорити и целеустремени. 12 аз са бъдещи архитекти, инженери и IT специалисти. Вярвайте в себе си, 12 аз! Побеждавайте! Първо соло сред седмочисленици ще премине по червения килим. 98 актеринки. Към своето бъдеще са тръгнали 12-ти Б, профил чужди езици с класен ръководител госпожа Диана Дунчева. Имат вече олимпийски успехи по литература и история. Те са бъдещи журналисти, юристи и филолози. На добър час, 12-ти Б, светът е пред вас. Намираме се в Търговище. В дефилето се включват 12-ти В на Първа гимназия профил природни науки с класен ръководител Маргарита Димитрова. Педагогите и всички ние им пожелаваме да запазят младежката си искреност, да търсят и намират доброто, да превърнат трудностите в победи. На добър час и успех, 12-ти В! Преминава 12-ти В. Към звездни моменти дефилират 12-ти Г, профил предприемачески, с класен ръководител господин Радослав Димитров. През 5 години обучение те разбраха, че когато имаш идея, когато си уверен и не се отказваш, само небето остава твоя граница. На добър час, 12-ти Г, на добър час, скъпи зрелостници на Първа гимназия! Ето ги, усмихнати и шумни се задават 91 абитуриенти на второ средно училище, професор Никола Мари.